8 източвали се бюджета за образование с фиктивни ученици. Мястото е да, казвам ви го, защото имаме конкретни примери. Този път мястото е професионалната гимназия в град Бяла. Ние сме ви показвали и други ситуации, при които по документи учат деца, в случая над 600 по документи. Реалните ученици обаче са единици. Класните стаи остават празни по време на изпити. Къде всъщност са учениците? Те само на хартия ли са за бройка и за получаване на бюджет? В студиото е репортера ни Глория Николова, която тръгна по следите на тези фантомни ученици, но не фантомни пари, които носят след себе си. Добро утро и добре дошла. Добро утро. Какво точно се оказва от твоята проверка като съотношение между записани на хартия и налични ученици в Бяла и какви обяснения се дават в случая? За какви пари говорим? Ако трябва да говорим за пари в образованието, тук става въпрос за над 900 000 държавен бюджет в случая за това училище, тъй като учениците са над 700. За едно училище? За едно училище, да. Това става въпрос за професионална гимназия, където държавната издръжка, която се плаща на година, над 2000 лева за един ученик. Това е. Парите следват ученика, както знаем. Но това всъщност е по-малкият проблем, защото това, което видяхме пък ние на място, беше изпити по документи, изпити по график и празните класни стаи. Учители вътре има, пишат изпит на дъската, начален час дори, но ученици няма никакви. Е как, сами ли си седят пред дъската и си сами, пишат да, и попълват някаква документация, ще видим и в кадрите след това. По документи всичко е изрядно. Дори документацията, която получихме след като казахме, че имаме сигнал, видяхме в нея, че според учителите, учениците вътре са били пълна бройка. Сега ще видим видеото след секунда цялото. Да обясним нещо, като говорим за ученици фантоми. Такива ученици като имена, такива хора съществуват, те са в регистрите, пари се получават. Казваш 900 000, в конкретния случай парите следват ученика. Говорим за съществуващи деца, които обаче не ходят в клас. Къде са през това време? Тук не става въпрос само за деца, важно е да уточним. Става въпрос и за редовни ученици, които са деца, става въпрос и за задочни ученици, които са възрастни хора. Дали те са истински имена, по списък трябва да бъдат 249 в това училище, това, което видяхме ние, са едни празни стаи. Ще видите и във видеото, повечето дори не знаеха по какво са на изпит. Дали са реални ученици, ние не можахме да разберем, докато бъдем там, докато бяхме там. Знаят ли на изпит по какво поне са се били водили на хартия? Или и това не знаят? Не, не знаят. И предлагам да видим, мисля, че изкритата камера и срещата с тези ученици, особено с задочните, дава отговор на голяма част от въпросите. Град Бяла. Професионалната гимназия, от която учениците излизат с професии – шофьори, готвачи и шивачи. За миналата година от 2-12 класа средно образование са завършили едва 3 ученици. Диплома, имам диплома вече, даже не знам. Всичко те са не си такова там. Е, как не? Ти съм била руски, английски, географски. Ти знаеш? Не, въобще не съм се бъл такива такове. Гимназията има ученици в редовна, задочна и самостоятелна форма. Задочниците нямат нито часове, нито изпити. Един път, два пъти годишно. Прекласния съм ходила. Аз нямам време да прочета тия стат. Тя на тонка. На първа точка отбелези А. На втора отбелези Б. На трета отбелези Г. Седам си в стая, една празна стая ученическа. Седам си, попувам си, давам ти. О, довиждане. Може ли да сме задочници без да стъпваме в училище? Пробваме да разберем от директорката на училището в Бяла. Иваничка Георгиева е сговорчива. Дали може да се отсъства по някакъв начин само за изпитите нещо да си идва или може? Изпитите някакси има как да се взимат, защото пак ви казвам, в Холандия са ми... Ще се взимат изпитки, ако имаш възможност един път възможност. За един изпит, за изпит. Ими да, ще дойдеш. Ясно. И ще вземеш колко сега. Това да кого правят всъщност? И за пари. Ти вземат пари. Редовните ученици пристигат с 3 автобуса. Един автобус даден от Министерството на образованието и 2 купени с бюджета на гимназията. От 238 записани ученици да идват видяхме не повече от 100, а и не всички отиват на училище. Али е? Сега ли дойде ново 8 са да издате?
Пък има и такива, които днес не ми могат да четат. Хората се пишат ли? Не. Не трябва да носа някакви бележки. Ще бъде ли някакъв проблем, ако примерно се запиша и примерно ми няма известно време? Имаше да ми чакам. И какво значи? Няма да има проблем. Ще стане. В училището са измислени и други удобства за учениците. След началото на първия час, вратата на гимназията се заключва, за да не избягат и малкото ученици. Класните стаи по време на изпитите са празни. 13 ноември, 17 часа и 30 минути. В гимназията би трябвало да се явят 120 задочници на изпит. В училището не влиза никой. Само в една от класните стаи двама учители попълват документация. Математика? Какво беше още? По английски? Нищо не знам, но това също приписа. Аз слагам подписа, че са били в стаята. И това сме всички колеги. 14 ноември. Стаите отново са празни. Оказва се, на празни стаи е дошла проверка от районното образователно управление. Училище има ли проверка за оправдание на някаква връзка? Това е дума за моето училище. Трябва да стигне да оправдаваме. И на третия ден идва цял училищен автобус с хора за изпит. Намирам се някакъв. На охраната жена му, дъщеря му. Влизаме в училището, за да разберем, има ли реални ученици на изпит. Много ви моля, излезте, напуснете залата, нямате право да влезете. Там обаче не бяхме добре дошли. Кой сте вие? Вие сте Стоме. Вие сте външно лице. Колко пари взимате за един човек? Полза, бихте ли напуснали? Колко пари струва и това образование ли, кажете? Това образование ли, това ли смисъла? Как въобще сте толкова? Изпит ли имаш? По какво? Вчера съм бял. А как се казвате? Иван. Иван Ангов. По какво беше вчера? Забравих. Вчера беше ли на изпит? Вчера не съм бала сме. Понеделник? Да. По какво беше в понеделник? Не мога да го кажа. Забравила съм. Утре по какво е? Пак забравих. Не знам. Защо да тържите въртата? Може ли директорката да излезе? Защо затваряте? Къде сте дошли там въртите? Макар и да не знаят по какво са на изпит и по какво вече са се явили, за учители и ученици изпит е имало. Имаше ли хора на изпита в понеделник? Разбира се. Ние видяхме празни стаи, няколко дни поред. Но в протоколите от изпитите пише друго. Ако вярваме на хартията, а не на очите си, излиза, че на изпит са се явили всички 120 ученици. Пълна ли беше това? Да. Дори на изпита по математика залата по документи е пълна. Празната класна стая, която снимахме, в която дори нямаше учители. Според протоколите, които са попълнили учителите обаче, са се явили 17 ученици и няма отсъстващи. По принцип нямате ли готови тестчета? Къде да има готовите? Ще ето влиш, ще забърне. През годината решение един път, наведнъж ще се отговори от учителя. Не, няма такива неща, просто ти са ваши фантазии. В понеделник? Да, абсолютно. Пълна ли беше залата? Абсолютно. По протокол на изпита по химия в понеделник са се явили 18 ученици. Пълна ли беше залата? Абсолютно. Този учител попълва документацията на кадрите ни в празната класна стая. Дори има написани часове за напускане на залата, както е редно по документи. Образование или лъжа. Стигам на снима. Стигам на снима, човек. Колко за снимай, бе. След края на изпита вече може да говорим. Вижте как се провеждат изпитите. Логично най-много въпроси имахме към директорката на училището. И се чакахме пред централния вход. Тя, единствено всички, избяга през задния вход. И тръгнахме на една продължителна разходка в гората. След края на разходката решихме да изчакаме пред дома, в който живее. Тя обаче отново избяга. И след това. И ние търсим Иваничка, не вас. Тя беше във вашата кола. Така ли? Да. Къде и защо бяга? Чао!
как реагираха от училището и от Министерството на образованието, гледайте утре. Чувате изобщо какъв смисъл има цялото това нещо, освен смисъл парите. Е ясно, че със смисъла на заниманието за конкретните извършители, ама за нас останалите, това да има училищни автобуси, да се провеждат изпити, да се фалшифицират документи. Имаше един ученик, той от задочните ученици, с бяла коса, който не можеше да говори. На английски опитахте ли? Не, не съм опитвала, нямаше и полза от това. Да, има бюджет, но всъщност по-голямата... Безмислието просто беше огромно. Нашия екип не можа да повярва. Трябва да благодаря на оператора Димитър Василев, както и на шофьора Галин Белчов. Той се превърне в оператор, помогнаха много. Без тях нямаше да се случи този материал. Какво показва отново справката? Не 900 хиляди, а повече от 900 хиляди. Само от едно училище, което вие проверихте. Да, това е професионална гимназия, от която учениците излизат с професия всъщност. Те излизат и с професия. За миналата година статистиката е само 3 човека, които са взели матурите. Съответно става въпрос за бюджет, преминаване от клас в клас, стигане до 12 клас и невъзможност да се вземе матурата. Смутиме тази практика, нали, очакваме учениците, с учениците могат да се представят, има такива фалшификации. Обаче тези всички възрастните хора, които като вечерни ученици ли са, или задочни ученици, всички те са пълнолетни граждани и като че ли до един са записани абсолютно формално или... Така изглеждаше. Това, което видяхме вътре, никой не знаеше по какво е на изпит, никой не знаеше по какво е бил на изпит. Така че дали са формални, дали съществуват наистина вече, Министерството ще уточнява, те започнаха и проверка. Това, което предстои утре да видим, е всъщност и тяхната реакция. След като уведомихме, регионалното управление започна своята проверка и директорката вече не е директорка. Лошото е, че това едва ли е изолиран случай. Не. Ние сме показвали всъщност още един случай с училището в село Хераково. Там последиците отново са оставка на директора. Въпросът е, че след това схемата продължава на други места и явно мотивацията да парите да следват ученика, нещо, което беше рекламирано преди години, катастрофира в тази действителност. С дипломи без абсолютно никакво покритие. Хора, които не могат български да говорят, пишат, че са учили и знаят английски, руски и имат професия. Какви професии са тук? Могат да излезнат като шивачи, като готвачи, като шофьори. Държавният бюджет предразполага оцеляването на училищата и заплатите на учителите. Те всъщност са принудени да го правят. Ще покажем утре втора част. Искам пак за ученик сметката да повторим, защото общо казахме, че за над 900 хиляди става въпрос. За всеки един ученик колко получава? Задочният ученик получава над 1000 лева, а редовният ученик от 2000 до 2800. Да, не ги получава ученика, получава ги всъщност бюджета за един ученик на училището, за да съществува. Получават ги ръководството и тази, която бяга в гората в случая. Да. Добре, благодаря ти сега за още един... Утре втора част чакаме. Да видим какво следва.